Хора, днеска ще играем Stumble Guys. За жалост не мога да направя само една игра. Дано да ви хареса. Оставете лайк и subscribe. С BMG369. За първи път правя видео на игри. И ето ми профила. За 6 малки, на 600 тук пак съм се кръстил, като знаете PMG. Пишете в коментарите и вие, ако играете Stumble Guys. Но да започваме. Един мой приятел. Напишете това първото, което беше Капибара 169 в YouTube. Моля ви се, много ще ви хареса, но за жалост той още няма видеа. Няма да му казвам името, защото той не ми е казал да ви казвам. Но падна се косурките. Аз тук не съм много добър. Ще правим сега да скипнем. Тук ще ви науча на едни скипове. Може да ги знаете, ама все пак. Този. Тук може да се скипне пак, ама не знам как. Пишете ми в коментарите. Още малко ще се косури. Изкусим, нали? Да. Скачаме така горе. Тук вече съм про. Не виждам да имам супер сили. Да троля понякога. Направих си нов рекорд. Супер. Сега ще спектействаме. Ето си. Задница от тази молта. Има още един лъж. Да. Ето. Какво се падне за втори рунд? Само не мистер Бисто, че това съм много слаб. Стига да е. Може такъв късмет да нямам късмет въобще. Мега съм слаб тук хора. Пишете ми някакви читове, ако знаете за Stumble Guys. Не, тук не трябваше да скачам два пъти. Тук не трябваше. Не. Тук няма се корифа. Ето мистер Бисто. За човека няма как да се горе лайк на въобще. Винаги ми знаете тук от
зигзаг. Ще направим още едно време. Колко сможем. И това е последната. Едва ли ще направя нещо, но нищо. Тията му са платили милиарди за реклами. Героите ми. Ето това са героите ми. Да научваме. Така. И това е за днес. Ще помисля да направим едно видео. С дълго. Съм добър на дълмък. Аз като тях не съм добър на стълбък, гайс. Да, тук има 5 милиарда човека. Едва ли ще се квалифай до хора, аз съм досъл. Попитахме се. За малко хора ще го направя. Почти сме на финала. Пишете ми, моля ви хора, как да ставам по-добър на тази игра. Последно май се класирах. Да, последно се класирах. Оставете лайк, коментирайте. Ако искате да получавате известия на моите нови видеа, абонирайте се с камбанката и пишете ми в коментарите как да стане по-добърната игра. Това е било приятел. Ще на първи всеки. Това е някакъв финалист. Да, хора, това беше за днеска. Просто съм сам. Коментирайте как да стане по-добър. Моля ви се. Моля ви се. Само заради вас правя тия видеа. Само заради тия мой 8 огледа. Само заради вас, ако гледате правя. Не, заради някой. Само заради вас. Пишете в коментарите, ако знаете някакви читове. Готово. Взехме тук паса. Така. Това беше за днес. Само да ви покажа още някакви такива работи тук. Това са ми всичките. Етия. Това са ми танците. Добре, хора, това беше за днес. Довиждане. Аз пък довиждане. До следващото видео.